Кирил Петров. Киноизкуството без смисълът на моя живот. Кирил Петров Перфанов е един от пионерите на българското кино, за които има твърде оскъдни сведения в интернет, още по-малко визуални материали. А той не е просто един от пионерите на българското кино през 1920-те, той е продуцент, той е сценарист, той е актьор, той е бизнесмен, прави една така завидна бизнес кариера и той управлява едни от най-хубавите киносалони в София и Пловдив – Балкан и Екзелсиор. Както Кирил Петров казва в едно свое писмо до един от преуспелите му ученици Макс Хирш, нека на стари години да бъда откровен, че киноизкуството в неговите разнообразни форми бе е смисъла на моя живот. Макс Хирш, който започва като помощник-оператор в кинотеатър Балкан на Кирил Петров, след 1944 година заминава за чужбина и след кратко време става представител на Universal Pictures за Бразилия и прожектира едни от известните, така много известните по това време филми в кината на Бразилия на Universal Pictures. Макс Хирш и Кирил Петров поддържат много топли отношения по времето така на соца. Пишат си писма, споделят как е в Бразилия, как е в България. На снимката виждате Макс Хирш, ученик на Кирил Петров, издигнал се до директор на Universal Pictures за Бразилия. Това е човекът в дясно. Пристига в Холивуд и е посрещнат от известния филмов актьор Джон Гаван и директора на студиото Руди Гудшалк. Джон Гаван е известен с филма Психо на Алфред Хичкок. Снимката е от 1964 година. А на тази снимка виждаме прожекция на филм в Сан Пауло с дистрибутор Макс Хирш от 1960-те. Кирил Петров работи с едни от звездите на българското кино и театър. Надя Ножарова, Кръстю Сарафов, Иван Димов, например в филма Изпитание от 1942 година. Гостува му немската кинозвезда Евелин Холт, а в Ива Самодива от 1943 година участва Дорина Илиева, наричана заради красотата си българската Мерлин Монро, успяла да се измъкне от лапите на Държавна сигурност след 1944 година. Кирил Петров е роден в Панагюрище през 1890 година. Като малък е дете-възпитаник на школата за запасни офицери. В периода 1903 и 1906 преминава технически курсове в военния арсенал. През 1907 постъпва като техник в театър Нова Америка, по-късно Ренесанс, а след това става управител. При обявяването на Балканската война се записва доброволец през 1912 година в Македоно-Одринското опълчение. Ето една по-късна снимка с шапка от това опълчение. След Балканската война постъпва като техник-оператор в главното представителство на филмовата къща Пате Фрер, Париж, а в 1914 като пласьор на филми открива собствен кинотеатър в град Асеновград, а след това
няколко месеца по-късно друг в град Пловдив. Участва в Първата световна война в Македонската дивизия и след това става главен техник в кино Одеон. Участва в създаването и управлението на летен театър в най-големия локал в Пловдив – Моле. През 1920 година започва да издава списание Кинозвезда. Впечатлява с цветния си печат. Ето тук 2 броя. Има редица статии и интересна информация за нашумели звезди от европейското и холивудското кино. През 1928 година Кирил Петров е директор на кооперация Кинофилм и директор на продукцията късометражната комедия Весела България с участието на Борис Зазека, Борис Руменов, Борис Пожаров, Мими Балканска и други. Петров нарича филма първата сатирична комедия гротеска, произведена у нас. В него действащите лица не са артисти, а личности, които играят със собствените си имена. Снимките са правени в София на Искърския плаж. Режисьор е Борис Греков, сценарист Димитър Панчев, а оператор Валтер Андрес. Премиерата се състои в Кинометропол. Кирил Петров управлява редица салони за кино в София и в Пловдив. Един от така ранните салони е Киномодерен театър. Открито е през 1919 година. На негово място е имало театър 6 август, като салонът на театъра е бил преустроен така, че да е подходящ за прожекции. Мениджмънтът на Кирил Петров е причината Киномодерен театър да се превърне в популярно място за пловдивчани. Съществува на всичко 8 години. През този период сградата продължава да ползва салона освен за прожекции и за театрални представления. Кино Екселсиор е друго пространство, което е управлявано от Кирил Петров. Преди да бъде кино, на мястото на Екселсиор се е издигал хотел Велико Търново, който е бил собственост на фамилията Станчеви. Сградата на киното е построена през 1911 и 12 на главната улица Княз Александър I. Това е сграда с красива фасада, с месеца от рококо и барок. Нейният архитект Александър Ставров е бил специално командирован в Рим и Милано, за да се запознае с устройството на тогавашните кинотеатри. Това е и първата киносграда в Пловдив, специално построена за прожекции. Киното е било с 600 места, 5 големи ложи. В пространството непосредствено пред екрана е било мястото на оркестъра, който е озвучавал с подходящи мелодии немите филми. По времето на социализма киното е прекръстено на Христо Ботев. Кирил Петров е бил менеджер също така и на кино Екселсиор. Снабдявал го е с художествени продукции и е канел там известни кинозвезди. Ето тук показваме един прекрасен плакат, запазен, на прожекции на детски филмчета Мики Маус. В киното може да се прочете как се обявяват прожекциите, може да се види и марката, дори пощенската, която точно така датира плаката. През 1938 година, когато сградата на застрахователно дружество Балкан е пред привършване, Кирил Петров е предпочетен между много други за наемател на голямото и модерно кино Балкан. Самото кино и залите са изключително просторни и модерни, проектирани са по един така много модерен начин от известни архитекти и
Тази сграда до ден днешен се използва и е дом на Младежкия театър. Кино Балкан София е едно от най-луксозните стари софийски кина, специално проектирано за театър и кино, разполагащо с 1000 седящи места. По времето на социализма киното е иззето от собствениците и сградата изобщо цялата е иззето от собствениците за застрахователно дружество Балкан и е превърната в Народен театър за младежта. Станчо Белковски и архитектурно бюро Станчо Белковски и Иван Данчов са проектантите на кинотеатър Балкан и апартамент-хотел Балкан Живот. Над киното има апартаменти и, както казах, сградата е запазена и до ден днешен. Архитект Станчо Белковски е проектант на едни от най-значимите сгради в София, къщата на Владо Георгиев, после Австрийско посолство, сградата на Алианс Франсес на площад Славейков, зала България и хотел България, сградата на студентския дом на площад Народно събрание 10 и киното в студентския дом, хижа Леко, Германското училище, по-късно Националната музикална академия и много други емблематични сгради в София. По-късно, след 1944 година, Кирил Петров създава една нова фирма, Мадара Филм, и се опитва да продължи своята дейност, но върху него са нанесени два удара. Единият е във връзка с закона за спекулата, обвиняват го в придобиване на някакви средства по нетрудов начин, така да го кажем, и другият е с закон за конфискация на индустриалните и минните предприятия. Общо взето в периода 46-47-48 година тогавашното комунистическо правителство, което първоначално на ОФ, после става така и отявлено комунистическо, започва да въвежда едни такива репресиращи закони, започват конфискация на имоти и, разбира се, това се отразява и върху киноиндустрията и промишлеността и производството на филми. Кирил Петров след това вече се опитва да живее по някакъв начин, пак с киното, като започва работа като актьор във филма "Песен за човека" в ролята на Богдан Филов. Живее скромно последните години в квартал Драгалевци, а после в Люлин и умира през 1979 година на 88 години. Ето това, например, е една снимка в офиса на Мадара Филм. Кирил Петров в офиса на Мадара Филм. Това е след 1944 година. Известна е работата на Кирил Петров с известни актриси от това време. През юни 1933 година Кирил Петров, като директор на кино "Модерен театър" в Пловдив, посреща немската кинозвезда Евелин Холт. Ето това е една снимка от това време. Има премиера на нейния филм "Нощта е наша" в киното, където тя играе в главната роля. При идването на нацистите на власт, нейната кариера в Германия е сериозно застрашена поради наполовина еврейски произход, а когато тя се жени за предприемача и издателя Феликс Гугенхайм, прекратена. Със съпруга и заминават, най-напред емигрират за Швейцария, после в Англия, след това се установяват в САЩ, където тя живее след войната. Дорина Ненчова Илиева е друга интересна личност, участвала във филма "Ива Самодива". Ето това, между другото, са снимки от филма "Ива Самодива", 1943 година, който филм е сниман в Созопол и, за съжаление, не е довършен.
Тя преживява кошмарите на Държавна сигурност след 1944 година и успява да се измъкне от хватката на Държавна сигурност. Наричана е българската Мерлин Монро. Нейн баща е изключително интелигентният и талантлив писател, бохем и държавен служител Ненчо Илиев, който е редактор на списание Смях през 1914 и 15 година. Също така редактира списание Българан, едно друго така емблематично, хумористично художествено списание. Ето това, например, е една карикатура и съответно тук е упоменато, че редактор е Сириус, псевдоним на Ненчо Илиев. Ето виждате колко красиво оформено. Ето друг брой на списание Българан от това време с едни хубави цветни карикатури, изключително така художествено добре оформено списание Българан. При престоя си в посолството в Италия той публикува статии в италианската преса. Също така той е автор на биографии за цар Борис III и за Мусолини, както и на други книги. Съпругата му на Ненчо Илиев е руската графиня Мария Александрова Романович, избягала след революцията в България. Ненчо Илиев е арестуван през октомври 1944 година и безследно изчезва. Вероятно е убит веднага. Дори прави опита да го спаси, среща се и с тогавашния регент Тодор Павлов, обаче неуспешно. След това тя се запознава с английския дипломат в София, Фри Симпсън, и някак си успяват заедно двамата да напуснат България. Тя се снима, както казахме, в един скандален за времето си филм Ива Самодива през 1943, където блести със своята красота. Надя Ножарова е друга известна актриса, с която работи Кирил Петров. При създаването на филма Изпитание, ето тук показахме брошура от филма, където играят много известни актьори, като Кръстю Сарафов, Иван Димов, Борис Ганчев и в средата тук, виждате в средата Надя Ножарова. Именно на снимачната площадка на този филм Надя Ножарова се запознава с граф де Наваро, за който после се оженва. Това е втори съпруг и тя става графиня де Наваро по-късно. Ето това е една прекрасна снимка. Вижда се колко красива и очарователна дама е Надя Ножарова. Филмът Изпитание е завършен. Той жени голям успех. Представен е в кино Балкан. Той е всъщност българо-унгарска продукция. Унгарците така участват с добрата си техника, добрите си студия. И наистина филма е представен на различни места в Европа, включително естествено и в Унгария. Радва се на широка популярност, събира голямо количество зрители, редица медии го отразяват като един много хубав и успешен филм. Изпитание е своеобразен връх в творчеството на Кирил Петров, събрал овациите на публика, на критика. След 1944 собствеността върху киноразпространението ще премине към народната власт. За филма няма да се говори много, вероятно и заради това, че е съвместна продукция с унгарската кинематография от една предишна епоха. След 1944 Кирил Петров се опитва да запази дейността си, но безуспешно. Няколко години просъществува кинокооперацията Мадара Филм, но след национализацията
тя прекратява съществуването си. Работи се и по филма "Изкупление", и други идеи има, които обаче, за съжаление, не се осъществяват. Задължен е да предаде лентите си, тогава има такова разпореждане, конфискуват се не само сградите, кината, но се конфискуват и лентите, се предават. През 1949 не е включен в системата на кинематографията, подава жалба до Съюза на филмовите дейци да се възстанови членството му. Отговор получава чак през 1966 година, че го приемат за почетен член, т.е. те въпреки така нежеланието да го включат в Съюза, признават неговите заслуги и все пак след години го приемат за почетен член. Въпреки незгодите и така очевидното неглижиране през последните години от живота му, Кирил Петров не загубва своето чувство за хумор, своята жизненост, той си комуникира с Макс Хирш, той напише така различни закачливи неща. Ето тук едно закачливо стихотворение, "Песничка на пенсионера", по гласа на "Аз си имам 2 съседки". Ние сме стари пенсионери, никой с нас не може да се мери. Всеки месец все на пето, люб парички в портмонето. Така нашата държава на опълченците издръжка дава, дремем, клатим си краката, в дома носят ни парата. Вкъщи метеме юнашки, после ходим на опашки, мляко, хляб и бакалия, пенсионерска орисия. Щом изпълним тази задача, следва друга неудача. В дамаджаната в ръката бавно ходим за водата. С дамаджаната в ръката бавно ходим за водата. Минералната водица харно действа до душица. И да нямаме склероза, тази старческа угроза. Тъй лекичко без умора в нас живеят стари хора. Умирачка сал да няма, радостта ще е по-голяма. Кирил Петров. Ето това е едно така изключително закачливо така стихотворение, което описва доста добре живота му като пенсионер. Накрая, нека да кажем, че Кирил Петров е една изключителна личност в нашето кинопроизводство и киноразпространение. Той е сценарист, режисьор, бизнесмен, популяризатор на киното, дори актьор. Той е една изключително така разностранна личност, която работи наистина изключително интензивно през целия си живот и допринася много за българското кино. Кирил Петров, за съжаление, е малко познат, а за него трябва да се разказва. Надявам се, че с настоящия филм съм успял да разкажа за големия Кирил Петров, една значима фигура в нашето кино. Визуалните материали са събрани и идентифицирани от мен и колегата Мартин Тушев, на когото искам да благодаря.